Нови кадри от стрелбата, която младоженец откри по софийските улици. Освен него, на оживено място стрелят още 4 мъже. Висшият съдебен съвет отново гледа отстраняването на главния прокурор. Вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Още кметове с обвинения от прокуратурата. Масово оставки на областни управители на служебното правителство. На 86 години почина Силвио Берлускони. Дарина Павлова с прощални думи. Любов за винаги. Добър ден! 17 часа е, започват BTV новините. Аз съм Виктория Готева. Не само младоженецът от сирийски произход е стрелял в деня на сватбата си. BTV разполага с кадри, в които общо 5 мъже откриват огън с пистолети в междублоково пространство в София. Вижда се как мъжете, крещейки, насочват оръжия към небето и започват да стрелят. На клиповете, предоставени на BTV, забелязваме и мъжа, задържан вчера, след като в деня на сватбата си стреля по време на движение в тунела в Люлин и после на НДК. На видеото от междублоковото пространство се вижда и черният автомобил, от който по-късно младоженецът излиза и използва газовия пистолет. В кадър забелязваме и фотограф, който заснема ситуацията. В друг клип в социалните мрежи в профила на задържания 28-годишен мъж, пък се вижда как шофира с повече от 200 км в час по магистралата. Окончателна присъда за убийството на Георги Игнатов в Борисовата градина от 2015 година. След 8 години процес, Върховният касационен съд реши. Подсъдимият Йоан Матев ще лежи в затвора 6 години и половина. Преди около 3 години Матев беше задържан под стража, а от 2020 година до сега е под домашен арест. Така му остава да излежи само част от присъдата, а именно по-малко от 2 години. Причината е, че 2 дни под домашен арест се равняват на 1 задържане под стража, а периодът в ареста е равносилен на престой в затвора. Матев беше задържан след около 2 години разследване на нападението с нож в Борисовата градина. По време на убийството на Георги, Йоан е бил непълнолетен и е съден като такъв. Висшият съдебен съвет върви към финал на процедурата за предсрочното освобождаване на Иван Гешев от поста главен прокурор. Преди началото на дебата днес, обвинител номер 1 за първи път посочи депутата Делян Пеевски и бившият премьер Бойко Борисов с намек, че те стоят за опитите да бъде отстранен. Заседанието следи Канна Рачева. Канна, здравей, какво се случва? Добър ден от Висшият съдебен съвет. В последните 2 часа кадровиците вече се изказват по същество искането за освобождаването на Иван Гешев от поста му заради израза, цитирам, и е време да бъде изметен този, както казах, политически буклук. Според вносителите, нека ви напомня, че те са 4, това е уронване на престижа на съдебната власт. Само да уточним, че тези изказвания на отделните членове на Висшият съдебен съвет след 12 часа се случват в отсъствието на Иван Гешев и на адвокатката му. Иван Гешев си тръгна, а с него и тя, като обясни, че той ще пътува днес след обяд за участие в подкомисията Либе, където се очаква утре да говори за Барселона Гейт. Ако всички, които искат, се изкажат днес, може да се стигне и до гласуване за отстраняването на Иван Гешев още тази вечер. Вижте подробностите, които събра моя колега Румен Скрински. Иван Гешев дойде минути преди началото на заседанието. И ще кажа, че вярвам в колегите си, в съдебната власт, членовете на ВСС, че няма да влезат в политическия график. Графика може би на Делян Пеевски и на Бойко Борисов. Ако има сили на мрака в съдебната система, работа на Висшия съдебен съвет е да им противостои
и да ги отстранява. Според заместник главният прокурор Даниела Машева, на 15 май преди пресконференцията си, Гешев е бил, цитирам, с изменено лице и е излъчвал обида. Емоционалното му състояние се промени, защото първоначално той се отнесе, нали ви казвам, твърде хладно с всеки от нас, като ни каза: здравейте, влизайте, това не е типична реакция при други срещи. Ако някой смята, че може да е спокоен след като са опитали да го взриват, да проба, да застане, да си направи експеримент и да почувства как се чувства. По обед обвинител номер 1 си тръгна от пленума. Причината – служебен ангажимент в Страсбург. Тук е риска, който аз виждам. Продължавайки производството, ако се вземе решение за отлагането. Все по-често този орган да бъде използван като трибуна за изказвания, които носят много ясни политически референции. А магистратите решиха да продължат работата си по процедурата за отстраняване на главния прокурор, макар в негово отсъствие. 8-те джуджета? Не. Един скандал, който още чака своето развитие. И сигурно не съм убедена, че някога ще разберем истината. График ли имате, колеги? Няма ли малко да уважим закона, правото? Висшите магистрати не пожелаха да изслушат някои от записите като доказателства. Не приеха и друго, което главният прокурор поиска. Социологическо изследване за общественото доверие към прокуратурата и анализ на думите му, цитирам, политически буклук. В началото на заседанието днес на Висшият съдебен съвет имаше и протест, но този път срещу Иван Гешев. Току-що научавам, че в момента в залата има 20 члена на съвета. Един е казал, че няма да гласува, ако се стигне днес до гласуване. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Кана. Продължаваме да следим заседанието. Новина от последните минути. Софийската апелативна прокуратура отмени отказа за образуване на досъдебно производство за нарушения при строителството на газопровод Турски поток. Причината – постъпили са материали по преписка за закононарушения от длъжностни лица. Според апелативната прокуратура, крайният извод на Софийската градска да откаже разследване е прибързан и неправилен. От Агенцията за държавна финансова инспекция са установени нарушения на закона за обществените поръчки. Всички областни управители у нас подадоха оставки. Новото редовно правителство определи действията им като безпрецедентна акция. След заместник-министрите, днес областните управители, назначени от служебния кабинет на президента, заявиха, че напускат. Повечето с мотив, че са изпълнили ангажиментите си. Има вече избрано законно правителство, което правителство има свои политики на развитие. Решението е още след подаване на оставката на служебния кабинет. Според напускащите, това дава възможност на Министерския съвет да представи свои кандидатури в сряда. Считам, че така е редно, така е морално и така е отговорно. Не считам, че политическите ми разбирания, идеологията, каузите, в които вярвам и за които работя, както и моралът ми, имат нещо общо с вашите и тези на политическите партии, които представлявате. А управителят на Ямбол дори посочи, че правителството няма да бъде добро за България. За мен цялото това сглобяване на това правителство стъпа на една откровена лъжа. Според новия министерски съвет, акцията на областните управители поставя на изпитание изпълнението на законовите задължения на властта. Имахме ситуация, която е безпрецедентна. Същата ситуация виждаме и днес с освобождаването на областните управители. Така че ние сме принудени да работим в една непредвидимост. Постъпилите заявления за напускане ще бъдат разгледани поетапно. Министерският съвет ще вземе решение във връзка с всяко едно от тях. От редовната власт напомниха, че до тогава всички областни управители и техни заместници са задължени да изпълняват функциите си. За BTV новините, Леда Цветкова.
още кметове, разследвани от прокуратурата. В Пловдив бяха повдигнати обвинения на кмета и заместник кмета на община Стамболийски. Държавното обвинение разследва обществени поръчки, възложени от общината, за изграждане на обществени сгради на стойност почти 2,5 милиона лева. Кметът е обвиняем като подпудител и помагач, а неговият заместник като извършител. И двамата са под гаранция от 3000 лева. Преди малко кметът на Стамболийски Георги Мараджиев, който е и областен лидер на ГЕРБ, заяви, че е, цитирам, жертва на Гешев. В същото време днес предявиха обвинения на кмета на Сунгурлари и неговата заместничка. От миналия ноември двамата са разследвани за корупционно престъпление, свързано с договори за отдаването под наем на пасища от името на общината. Доктор Георги Кенов също беше кандидат на ГЕРБ. Впоследствие общинската структура свали доверието си от него. Ново поевтиняване на природния газ предлага Булгаргаз. От юли синьото гориво да струва 58 лева за мегаватт час или с 12% по-евтино, отколкото сега. Почина бившият италиански премиер и политик Силвио Берлускони. Той беше най-дълго управлявалият следвоенен министър-председател на страната. Берлускони ще бъде изпратен в сряда с държавни почести в Миланската катедрала. Строителен предприемач, телевизионен магнат, основател на консервативната партия Форца Италия. Силвио Берлускони беше смятан за най-колоритната обществена фигура в Италия. За първи път партията му печели изборите през 1994 година. Добър вечер на всички! Италианският президент ме помоли да съставя правителството. 9-годишното му управление е спорно. Белязано от сексуални скандали и обвинения в корупция. Берлускони беше замесен в организирането на партията с непълнолетни момичета и видни политици. Беше подведен под съдебна отговорност за данъчни измами, заради което загуби депутатското си място. Берлускони се завърна на политическата сцена през 2019. В момента партията му Форца Италия е коалиционен партньор в правителството на Джорджа Мелони. Силвио Берлускони беше преди всичко боец, който никога не се страхуваше да защитава своите позиции. Мислех, че е безсмъртен. Той е историческа личност за всичко, което направи през тези години. Извън политиката беше велик бизнесмен. Беше уникален. Даже бих казала, че беше забавно как представяше държавата, но той беше ироничен по свой начин. Берлускони е сред италианските политици, които изградиха приятелства и с България. През 2009 година в София откри паметник на италианския национален герой Джузепе Гарибалди. В Инстаграм с Берлускони се сбогува и близката до него Дарина Павлова. Ще отнеме време, за да преодолея шока от загубата. Любов за винаги. Благодарна съм, че беше в живота ми. Винаги ще останеш в сърцето ми, Силвио. Забити ви новините от Италия, Вера Найденов. Една от най-големите промишлени и екологични катастрофи в Европа от десетилетия насам. Така експерти определят разрушаването на язовирната стена на ВЕЦ Нова Каховка в Украина. Водата от язовира вече се е вляла в река Днепър и е наводнила обширни райони чак до Черно море. Вътре са попаднали 150 тона машинно масло. Има опасност от разливането на още 300, което предизвика сериозни рискове за селското стопанство и за питейната вода. Кметството в Одеса съобщи, че до бреговете на града вече са достигнали отломки от разрушенията. Украинските власти съобщават за замърсяване. Има ли риск замърсяването да стигне и до България и да застраши българските брегове на Черно море в разгара на летния сезон? И още разкази от първо лице от Украина и мястото на инцидента. Очаквайте в новините в 19. Към щастливата развръзка за четирите деца, намерени в джунглата 40 дни след като преживяват самолетна катастрофа. Два дни след чудодейното им спасяване, колумбийската телевизия излъчи кадри от момента на откриването им от местни войници. Гладен съм са били първите думи. На видеото, заснето с мобилен телефон, се вижда четирите изтощени деца, най-малкото взето на ръце от спасител. Те бяха открити живи в петък следобед, след като се скитали в джунглата от 1 май. Тогава малкият самолет Чесна 206, с който децата пътували с майка си и техен близък, се разбива. Родините на децата разказват, че те почти не говорят, но са казали, че майка им е издъхнала от нараняванията си 4 дни след катастрофата.
Бизнес, политици, медии, местна власт и синдикати се събраха, за да обсъдят демографските проблеми пред България. Втората национална дискусия «Демографията няма цена» е организирана от Движение за национална кауза и платформата «България те иска». Целта да се представят решения за негативните демографски тенденции с акцент върху пазара на труда. В дискусията се включи директорът на BTV новините Антон Хекимян. Събитието е под патронажа на вицепрезидента Иляна Йотова. Усилията трябва да бъдат в посока на раждаемост. Предложихме еднократната помощ за раждане на дете да стане 20 000 лева. Възможно е да се построят всички детски градини, необходими в страната. Възможно е да се реши проблема с лекуването на болните деца в България, в страната, а и по света. Това са неща, които могат да се направят. Трябва да се направят много повече усилия по отношение на задържане на младите хора. Важните теми от днешния ден след минути ще бъдат разискани в предаването Лице в лице. Кои са гостите и какво ще коментират? Въпрос към Цветанка Ризова. Цвети, здравей! Здравей, Вики! Ще ми гостува Надежда Йорданова от Продължаваме промяната, Демократична България. Разговор за разжалването на Гешев, закалните войни в прокуратурата и конституционната реформа с Пеевски. В студиото ще дойде и Бойко Ноев. Военната помощ за Украина и националната ни сигурност. На финала Красен Станчев. Разговор за бедност, богатство и бюджет с поглед към еврозоната. Очакваме ви. Още новини в емисията в 19. Така се разделяме. Приятен следобед.